Благодаря на всички за участието. Сега имаме една онлайн презентация. Онлайн ли е? Тогава момичето не е онлайн. Имаме фенотипна и молекулярна характеристика на Б-клетъчен лимфом с левкемична изява, вилозна морфология и спленомегалия. Не е онлайн, нали? Не е онлайн презентацията. Ами тук на мен пише онлайн. Извинявам се. Заповядайте. Здравейте. Благодаря ви за възможността да ви споделя едно наше проучване на тема имунофенотипна и молекулярна характеристика на Б-клетъчните лимфоми с левкемична изява, вилозна морфология и съпътстваща спленомегалия. Диагностичният процес при вилозните лимфоми започва с морфологичната оценка. При трите нозологични единици, трихолевкемия класическа форма, вариант на трихолевкемия и спленален маргинално зонов лимфом, имаме вилозни лимфоцити в периферната кръв, съпътстваща спленомегалия като клинична изява и характерен зрел Б-клетъчен имунофенотип. Но това са три диагностично различими заболявания с различен биологичен и клиничен ход и различен терапевтичен подход, което налага тяхното правилно класифициране. Затова целта на нашето проучване беше да характеризираме основните клинико-лабораторни параметри на левкемизиралите Б-клетъчни лимфоиди неоплазии с вилозна морфология и водеща спленомегалия. Да определим ролята на имунофенотипни и молекулярни биомаркери, които да допълнят клинико-лабораторните параметри в диференциално-диагностичната оценка. Анализирахме 91 пациента, от които 64 бяха с класическа форма на трихолевкемия, 9 с вариант и 18 с пленален маргинално зонов лимфом, като средната възраст на пациентите беше 63 години и превалираше мъжкият пол на засягане 71% спрямо 29%. Параметрите, които регистрирахме по време на проучването, бяха възраст, пол, абсолютен лимфоцитен брой, имунофенотипна констелация на лимфоидната популация и допълнителни хематологични показатели. Всички случаи бяха анализирани посредством мултипараметърна флоуцитометрия, като анализът започна с епроветка, която съдържа 12 конюгирани моноклонални антитела, посредством които диференцирахме основните лимфоидни популации БТ и НК клетки. Като допълнително във всяка една епроветка използвахме гръбнак от антитела по един и същи флуорохром, CD19, CD20 и CD45, за да могат да се локализират клетките в отделните епроветки. Характерно за пациентите с класическа форма на трихолевкемия беше по-младата им възраст, 53 години, спрямо по-високата възраст при варианта и при спленалният маргинално зонов лимфом, по-често засягане на мъжкият пол. Допълнително се характеризираха с левкопения за сметка на лимфопения и моноцитопения. По отношение на анемичния синдром, той беше характерен и за трите групи и там не доказахме статистическо значими различия между трите групи. Тромбоцитопенията беше най-изразена при случаите с класическа форма на трихолевкемия. И показателите бета-2 микроглобулини и лактат-дехидрогеназа бяха увеличени и при трите нозологични единици. Сходствата в морфологичната оценка ни накараха да проведем имунофенотипен анализ, благодарение на който да диференцираме дали се касае за класическа форма, вариант или лимфом с вилозни лимфоцити. Характерно за случаите с класическа трихолевкемия беше ярката експресия на основните Б-клетъчни маркери CD19, CD20 и CD22 с съпътстваща експресия на CD103, 11C, CD200 и CD25, докато при случаите с вариант на трихолевкемия не се установи експресият на мембранния гликопротеин 1 CD200 и на CD25. А случаите с спленален маргинално зонов лимфом
нямаха специфична имунофенотипна констелация. Относно разпределението на частотата на изследваните маркери, отдолу е показано статистически значимите различия по отношение на експресията на CD11C 25-31, CD81, CD135, 185, мембранният гликопротеин и CD305. Трихолимфоцитите при класическата форма на трихоливкемия се характеризираха с, освен с ярка експресия на основните B-клетъчни маркери и с експресия в 100% от случаите на CD103, CD11C, 25, над 95% имаше експресия на CD200 и CD35, докато при варианта експресията на CD200 беше около 60% и само при един случай имахме експресия на CD25. Но той беше класифициран като вариант поради високият брой на левкоцитите, характерната морфология и липсата на CD200. Установихме, че трихолимфоцитите при класическа трихолевкемия се характеризират с ярка експресия на B-клетъчните маркери CD19, 20, 22 в комбинация с трите маркера 11C, 103 и 25. Високата специфичност на експресия на CD103 в случаите с класическа трихолевкемия и вариант и отсъствие на маркера в групата с пеленален маргинално зонов лимфом, независимо, че има описани единични серии при пациенти с такъв лимфом с наличие на 103 до 40% от случаите. Всички случаи с класическа форма се характеризираха с експресия на CD25, докато при варианта се установява в по-малко от 10% по литературни данни. Променливата изява на CD25 при вариант на трихолевкемия е описана и от, при други автори, което налага нейното диагностично уточняване като диагностичен маркер при класифициране на левкемиите. Предполага се, че CD25 позитивните B-клетки изпълняват функция на антиген представящи клетки. Възможно е експресията на маркера да зависи от локалния инфламаторен статус на пациента, като експресията на маркера върху B-клетките, които произлизат от първични и вторични лимфоидни органи, показва различия в зрелостта и активността на лимфоцитите. Вариабелната експресия на CD25, използван като диагностичен маркер, както и възможността за необичайна антигенна експресия, налагат изследването на диагностичната стойност и на други антигени, които да позволят по-ясно отграничаване на отделните нозологични единици и да подобрят крайната диагноза. Положителното имуномаркиране за мембранния гликопротеин CD200, за левкоцитно асоциирания подобен рецепторен 1 антиген CD305 и липсата на CD81 в допълнение с основните маркери дава възможност за по-категорично отграничаване на случаите на трихолевкемия, класическа форма и вариант. Като нашето проучване показва също така съществени различия по отношение на експресията на CD185, CD27 и CD31, но данните в литературата са все още оскъдни по въпрос. По отношение на аберантната експресия на CD5, в нашето проучване при случаите с трихолевкемия тя беше около 5%, при пленалния маргинално зонов лимфом в 33%, което съответства на литературните данни. По отношение на аберантната експресия на CD10, в случаите с класическа форма на трихолевкемия беше в 12,5% от случаите, като в литературата са описани от 5 до 26% и се асоциират с лимфаденомегалия, както и при двамата от нашите пациенти, те бяха с абдоминална и с ингвинална лимфаденомегалия. Характерно за случаите с трихолевкемия беше позитивирането за BRAF мутация и липсата и при всички случаи с вариант и с пленално зонов лимфом. Като при 44 пациента с класическа трихолевкемия доказахме наличието на BRAF мутация. В това число при 39 от пациентите имаше микроскопски установени трихолимфоцити с характерен имунофенотип, докато при 4 морфологично не бяха, при 4-ма морфологично не бяха установени такива лимфоцити, но благодарение на флоуцитометричният анализ доказахме наличието на характерният
фенотип за трихоливкемия, а при един пациент хистологичният анализ подкрепи диагнозата. BRAF мутацията като диагностичен критерий за доказването на трихоливкемията и поддържането и при рецидиви доказва диагностичното значение при класифицирането на вилозни лимфоми с спленомегалия. Резултатите по отношение на относителния дял на носителството на мутацията на BRAF при трихоливкемия варират в отделните проучвания, като носителството и се доказва при всички изследвани болни с класическа трихоливкемия. Липсата и при тези пациенти е с частота в някои случаи около 2%, в други достига до 21%, което може, е възможно причината да се дължи на различният метод на анализ, по-малкия брой пациенти или по-малкото количество оливкемични клетки в материала, който е анализиран. Отсъствието на BRAF мутация при трихоливкемия се асоциира с специфичен подтип на заболяването, характеризиращи с ливкемични клетки, експресиращи B-клетъчни рецептори с специфично пренареждане на имуноглобулините, които имат различна патогенеза от тази на трихоливкемията, класическата форма. При интерпретацията на BRAF статуса трябва да се има предвид, че мутацията се среща и при други солидни тумори, не само при класическата трихоливкемия. И така два извода, които направихме. Точната диагноза е от голямо значение поради изразените различия в отговора към терапевтичния подход. Поради препокриване на някои от основните характеристики в част от случаите, окончателната диагноза налага внимателна комплексна оценка на резултатите от всички изследвания в контекста на наличните клинични данни с цел избор на най-добрият терапевтичен подход, съобразен с биологичните особености на заболяването и оценката на индивидуален риск и терапевтичен отговор на пациентите. Благодарности на колектива, с който направихме презентацията, и благодаря за вниманието. Благодаря за интересната презентация, съчетание на фенотипни и генотипни маркери. Имате думата за въпроси. Имате ли? Няма. Благодаря. Да, ами аз открих сесията, сега на мен да се падна. Отново честа да я закрия. Така че, колеги, благодаря ви, че бяхте тук. На всички, които са били онлайн, също благодаря. И благодаря за вниманието. До нови срещи. До нови.